Уважаема госпожо Председател, уважаеми заместник-председатели на Министерския съвет, уважаеми министри, госпожи и господа народни представители! Господин Добрев, за пети път ми споменавате името и не мога да разбера по повода за фиксиране, но в момента аз нямам тези два договора. Беше ми интересно, те са в община Смолян. Може да ми дадете копие, ще ви бъда благодарна. Беше ми интересно, че вие ги показвахте и по телевизиите. Да, 2006 година, благодаря ви, 2006 година избрах въпросната фирма, за която спорите, да изгради регионалното депо за твърди битови отпадъци на Смолян за общините Смолян, Чепеларе и Баните. Първата поръчка е за около 9 млн. 800 хил., втората поръчка е, мисля, около 6. За петте години, за които съм кмет, около 12 милиона са изплатени от фонд регионални проекти на Министерство на финансите. При посещение на първото правителство на Борисов, ваш заместник министър и министър Смолян казва, че това е най-модерното депо на Смолян. Сега искам да споделя, и сега то продължи след 11-та, продължи да се изгражда, и самото депо се прие преди една година. И тъй като казахте, че най-много поръчки е печелила в община Смолян, по данни на местен вестник, 32 милиона и 700 хиляди въпросната фирма е получила за строителство. Тоест до 2011-та 12 милиона, след това 32 милиона и 700. За улици, за общински пътища, за сгради. И ако искате да поговорим за това, кое е укоримо или не, в момента се води дебат в общината между общински съветници и местни медии за договора с фирмата от Мадан, която е, не бих искала по този начин да ви ангажирам, за добив на, за доставка на 700 тона пилети за визьор на Златка и Александър Добреви, госпожо Янкова, които, времето напредна. Които времето са на стойност 406 лева. Благодаря сега ви, госпожо Янкова. Сега може и това да не е укоримо. Ма дайте, когато говорим, вие се дразните, да говорим нещата ви такива, изтече. Каквито са. Вече сте да една минута на времето. Да говорим нещата като истини, и да не се опитваме да въвличаме хора в определени дискусии. Да, вие не казвате нищо лошо. Благодаря против ви, госпожо Янкова. Вие благодаря говорите ви в момента. Благодаря ви. Вече трета минута говорите. Благодаря ви. Благодаря ви.